Тази вечер е третото издание на благотворителния търг Вечер на добродетелите, организиран от Фондация за нашите деца. Събитието се провежда под патронажа на Кристалина Георгиева. Целта на инициативата тази година е с набраните средства да се създаде детска къща за малки деца с тежки увреждания, както и за изоставени новородени, които не могат да бъдат настанени в приемни семейства. За изграждането на мечтания дом са необходими 80 000 лева. Децата, за които ние искаме да създадем едно ново място за живот, което ние наричаме детска къща, в момента са в дом за медико-социални грижи за деца в София, т.е. това са домовете, които ние познаваме за деца, които са оставени от своите родители. Децата, за които ще направим тази детска къща, надяваме се с подкрепата на много приятели на фондацията и на много дарители. Децата са с увреждания, т.е. това са деца, които още от раждането си са проявили определено увреждане физическо или умствено. В детската къща всяко дете има своето лично пространство, своите собствени играчки и принадлежности и човек, който е лично свързан с детето. Нека да не забравяме, че това са деца като всички останали. Тяхните права са равни и тяхните потребности от любов, от грижа, от един много розов свят около тях, който ги посреща с добре дошли, е същата потребност както на всяко едно дете. Така че ние искаме в тази къща за тези деца да се грижи много добре обучен персонал, както и нашата амбиция дори семейство да влезнат в тази къща и да полагат грижи за тези деца, както за своите деца. С набраните миналогодишни средства над 66 000 лева, вече 19 деца живеят в приемни семейства, които ги обичат, подкрепят и насърчават. Над 171 новородени е помогнато да не бъдат оставени от своите родители с много активна подкрепа към семействата, както и над 44 приемни семейства очакват да приемат дете в своя дом.